И трябва то. И гледам, вече имат зъбки от най-много още направят 4 звена и да им вземем да им даваме тези бебешките гранули. Те искат мляко, но няма как да им го дам там. Айде, искат се. Айде, котките няма ги там, да ми просто майка. Те са дворни котките. Те се спасяват. Някой на улицата да не им давам тия дворни. Нали беше първака? Машкара. Не. Това. Или това, или на другото беше. Това е. Това е Дундио. Айде, слагай ги сега.